телефонната ни линия е бившият министър на външните работи Ивайло Калфин. Здравейте, господин Калфин. Здравейте. Как се представи вчера България в Европейския парламент? Разбира се, представена беше държавата ни от премиера Николай Денков. Каква е вашата оценка, ако изобщо влезем в стилистиката на оценките? Навали трябва да даваме оценка, защото за всяка държава е чест нейн представител, в случая министър-председателя, да говори пред Европейския парламент. Това е рядка възможност. За последен път български премиер преди 5 години имал тази възможност да говори пред Европейския парламент. Речта на премиера беше така нормална. Погледнах днес сутринта медиите в европейските, почти нищо не виждам за нея. Тоест, какво казвате? Няма отзвук, така ли? Ами, вижте, това ми е проблема на мен. Когато имаш такава уникална възможност, ти отиваш за да кажеш нещо, не да повториш някакви неща, които всички говорят. Това, което на мен ми липсва, и то не е само в тази реч, е някоя българска инициатива, нещо, с което България да е характерна в Европейския съюз, нещо, с което да увлече другите държави. Какво, например, може да е това, господин Калфин, за да не ни обвинят, че говорим, тоест вие говорите критично по-скоро към премиера и за това как е представил държавата ни пред европейските депутати. За това да дадем пример за нещо, което е част от България, е важно за България, което може да привлече вниманието на европейската общност. Вижте, аз нямам никакво намерение да критикувам премиера. Ние нямаме български инициативи от доста години. Това не е само господин Денков сега. От доста години нямаше, но мога да дам добри примери. България имаше инициативи веднага след влизането ни в Европейския съюз за Балканите, за черноморското сътрудничество. Някои от тях внасяхме самостоятелно, някои с Германия внасяхме по отношение на Черно море и така нататък. Смисъл, България в региона, примерно, има много силен глас, но тепърва се говори за пренареждане на европейските институции. Парламента вчера прие една резолюция, в която да промени начините за взимане на решения и така нататък. Това са важните европейски теми, по които се очаква един премиер, когато отиде да заяви позицията на държавата си. На мен ми липсва това нещо. Отново казвам, това не е към господин Денков. Това е през последните години. България продължава да се държи. Моля ви се, приемете ни в Шенген. Това не е самочувствието на страна членка, която води европейски политики. Доколко беше важно да се преповтори тезата по този начин, че войната на Путин срещу Украина всъщност е война на Путин срещу Европа и нашата страна също, не дай си Боже, може да бъде засегната от това. Доколко беше важно да се потвърди тази европейска интеграция и съюза ни с НАТО като членове на Алианса? Или това не е нещо ново? Първо трябва да направим разлика. Европейския съюз и НАТО са две различни организации с различни членове. Безспорно е така, някои, да. Съвпадат, някои не. Така че в вчерашната реч дума за НАТО не се отваря. България е част от единодушието на практика в Европейския съюз или почти единодушието, свързано с оценката на руската агресия в Украина и подкрепата за Украина. Това не е ново и аз се радвам, че премиера заяви и потвърди тази евроатлантическа позиция, която е сигурно, можем да я видим в 26 от 28 държави. Така че това беше действително положително, но не е ново, не е нещо характерно, което да бъде неочаквано. Защо цитирам и НАТО? Защото самия Денков е заявил, че пълноправното членство на България в Евросъюза и НАТО е най-голямата гаранция за демократичния европейски път на страната ни и допълва, че трябва да завършим европейската си интеграция по отношение на присъединяване към Шенген. Ако трябва да влезем в тази тема, това като молене ли ви звучи, защото го споменахте в началото, да влезем в Шенген, или може да бъде и трактовка, това е твърдата позиция на България, крайно време да пуснем тази държава? Ами, позицията на България много отдавна е известна. Между другото и позицията на Европейския парламент много отдавна е известна. Вчера имаше подкрепа, включително председателката на Европейския парламент за влизането на България в Шенген. Всички знаем, че проблема не е в парламента, нито в Европейската комисия, то е в две държави членки. Между другото в Нидерландия вчера имаше избори, които ще ги коментираме.
водеща една крайно дясна националистическа партия, за изненада на самите нидерландци, очевидно. Това няма да направи по-лесно работата ни да убедим тази държава за членството в Шенген, но мястото, на което би трябвало да се насочат усилията, са действително тези държави. А че можем да използваме европейски инструменти е действително точно така. Но отново казвам, въпросът е на самочувствието България да бъде свързана с нещо. Не, че седи и чака на опашка за нещо, а че води политики в Европа, че може като пълноправен член, каквито ние сме, да определя европейското бъдеще, да определя европейските политики. Това нещо, отново, за да не излезе, че имам само към господин Денков някакви забележки, но не го вижда през последните години въобще в българските позиции. И още нещо, понеже споменахме наистина две са държавите, които показват червена светлина на България, Австрия и Нидерландия. Дайте малко повече детайли за Нидерландия от това, че крайно дясната партия на Свободата води след парламентарните избори там. Какво означава това? Прогнозата ви е по-скоро крайно песимистична или все пак, въпреки парламентарните избори там и резултата, който виждаме, е възможно да се обърне позицията на Нидерландия? Нидерландия е една държава, в която никога не е имал. Тя е една от най-основателка на Европейския съюз и винаги са били много проевропейски политиките и политиците в нея. Така че за това действително изненада и за самите нидерландци този резултат. Той може да се обясни с това, че включително основните партии, центристски, дясноцентристски, които управляваха до сега, се спуснаха в полето на националистите да говорят против емиграцията. Между другото, странно беше, че до сега управляващата партия се води от една госпожа от турски произход, раждана в Турция, която самата е емигрантка и която се готваше да стане министър-председател. Очевидно, че като влезе в чуждия терен, не си по-силен. Но така или иначе, в Нидерландия ще има, предполагам, дълги преговори за формиране на коалиция. Аз лично не вярвам тя да бъде около националистически политики. А Австрия? Доколко Австрия преосмисля позицията си? И всъщност, коя е онази държава, която ни дава по-ярката червена светлина и ни посочва знака стоп? Ами, вижте, надали може да се сложи някаква класация за това нещо. Просто решението в Европейския съвет трябва да се вземе с единодушие. Така че няма по-голямо и по-малко не. И Австрия, и Нидерландия нямат нито един аргумент извън вътрешните аргументи. Да, Шенген има проблеми. Между другото, тези проблеми се създават включително от тези държави, защото част от проблемите са, че граничните държави трябва да имат помощ от тези, които са в средата на Европа. В смисъл, не може да се очаква, че граничните държави, каквато и България, ще спрат миграцията или ще регулират целия процес. А примерно Австрия и Нидерландия отказват да участват пълноценно в този процес. Така че реформа в Шенген сигурно ще има и тази реформа ще бъде по-добра, ако България участва в нея. Между другото, тук също бихме могли да имаме инициативи, за да се види, че ние искаме членство в Шенген не за да си сложим една значка на ревера, за да допринесем действително за смислената промяна. Понеже заговорихте за инициативи, аз пък се запитах достатъчно ясна и категорична ли ни е политиката по отношение на разговорите с тези две държави, които не искат да ни пуснат в Шенген. Румъния, например, ще съди Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз. Те са доста по-агресивни като подход, отколкото сме ние. Ами, аз лично не вярвам, че ще излезе нещо от това, от този съдебен иск, който ще заведе Румъния, румънския премиер и си позволява доста остър език, който сигурно отговаря на езика на някои политици в Австрия и Нидерландия, но това е на равнището на публична риторика. Това, което е важно и което България би трябвало да използва, е действително инструменти в европейските, в начина на правене на политики. Отново и с вас също сме говорили, Европейския съюз е една голяма машина за преговори по различни теми. Някои от тях по-важни за някои държави, някои по-маловажни за някои държави. Участвайки в тези преговори, България би могла да защити позиции, включително тогава, когато става въпрос за важни, за примерно Нидерландия и Австрия въпроси. Много ви благодаря, господин Калфин, за този разговор и за този анализ, прочит на събитията от последните 24 часа и присъствието на Николай Денков, премиера, в този дебат с европейските депутати. Пряк дебат. Сега, уважаеми зрители, отиваме към